Така. И предния път ви обещах да ви разкажа малко за Return-Oriented Programming. Това е директно от Wikipedia на картинка. Важното нещо, което трябва да разберете за Return-Oriented Programming са, де-факто са две неща. Едното е, че това, което се използва, трябва вече да съществува на стека. Тоест, всеки път, когато се опитвате да атакувате апликейшена, трябва всички адреси, които използвате, да бъдат вече съществуващи адреси на стека. Какво означава това? Ами ще се възползваме от други функции на библиотеки, които вече съществуват. Така, предния път ви показах как може един безобиден ушким спринтеф да стане много опасно нещо с формат стринга. Сега си представете, че можете да използвате този спринтеф, като директно кажете на програмата, бе, отиди на този адрес. Вие не можете да сложите вашия код в executable стека на програмата, поради простата причина, че не можете да си промените memory page-овете, в които вие ще сложите вашия код. Обаче, вече имате executable pages с заредени функции вътре в тях, които са доста полезни в повечето случаи. Така, идеята е вие просто да се върнете, да успеете да му кажете на return адреса, правите overflow и искате да се върнете нагоре някъде в стека. Съответно, overflow ви е тук е така в хипа, това тук е хипа. Тоест, това е динамичната памет, която вие сте направили. Това е гадното на това нещо. В динамичната памет вие му казвате, бе, присъсни, тук е този адрес. Но този адрес е реално нещо, което вече имате нагоре в стека презареден. И следващото стъпка е просто към този адрес да добавите още данни, което ще бъде вашия shellcode или просто параметрите към функцията. И тези параметри вече могат да бъдат shellcode и вече ще се изпълни спринтефа, да вече да имате вашия shellcode. Разбирате? Така, как се случва това нещо? Ами някакъв буфер overflow трябва да не се случи в хип. За да се случи това нещо, най-вероятно в C, която говорим, това се е случило с някакъв string copy обикновено. И проблемите, които идват са, че сътъра копи реално копира всичко до първия null char. Съответно, вие ако не му подадете null character или успеете да го изложите, че това не е null character, то ще продължи да копира още данни и ще оверрайтва, докато стигне до някакъв null character, вече който вие сте сложили. Трикът тук за защита, пак Wikipedia ще ви извадя. Трика е изключително прост, се нарича ASCII Armor Region. Идеята каква е? Много простичко. Просто там, където би трябвало да си слагате, да си локирате данните, предварително се опитвате да нулирате всичко. Т.е. да сложите null character. Така че, когато сътъра копи, тръгва да копира някакви данни, да намери някъде по пътя с един null character и да спре по-рано. Това не е много ефективна защита в общи за Return-Oriented Programming. Най-добрата защита за Return-Oriented Programming е ISLR. Проблема с това нещо е, че, както ви показах, ако имате някакъв друг тип атака, като Information Disclosure атака за вашия application, който поради една или друга причина ви дава възможност да разберете един адрес, един единствен адрес на това application, къде се намира, вие вече може да намерите офсета на всички останали адреси в стека. И така, оттам можете да си намерите и къде ви се локира в хипа памет. Пак с пробинг на байнарито, с подаване на различни параметри. В една такава ситуация ISLR също може да бъде излъган. Така, най-просто, второто нещо, което ви трябва, за да може да работи Return-Oriented Programming е, за да може да се върнете някъде, вас ви трябва да имате едно парченце код, което се нарича гаджет. Това парченце код е 2-3 реда код, който е изключително прост. Най-често това ви е един масив с някакъв integer, който вие може да контролирате. И сега ще направите буфер overflow. Това, което ще се опитате да направите е integer overflow, за да накарате да минавате си чека някакво ивче и след това имате масив от и.
И това и вие го консолидате и го казвате, бе, стъпи на повече от... Ако приемем, че масива ни е приемано от 5 елемента, стъпи приемано на, на елемент 201, което е много по-далече от там, където е масива. Това е идеята, просто да му кажете, присвои на точно този елемент от масива 201, ето е тая стойност. Сега реално вие направите буфер оверфол, вие оверрайтвате просто един адрес в паметта. Този адрес е адресът, на където искате да ретърнете обратно нагоре. По този начин променяте коя функция ще се изпълни след това. Това правите. Сега вече от тази нататък как ще добавите параметри на тази функция, ами допълнително можете да инструментирате пак същото нещо, пак този код с масив индекс и да добавите още един поинтер, втори, трети, четвърти поинтер към данни, които вие вече сте локирали. Ако това е програма, която е тип демо, т.е. продължава дълго време да работи, вие ще можете да си играете с нея, да й подавате стойности, да променяте всякакви стойности, докато тя живее, което е много удобно. Т.е. на вас трябва, пак казвам, две неща. Едното е този гаджет, за да може да направите реално този екшен. И второто нещо е да можете да контролирате и този един индекс, за да може да си запишете данни. Тоест, цялата атака е от това, че някой не е верифицирал този индекс. Повечето атаки идват от input nevalidation. Така. Къде връзка между това integer overflow? Integer overflow, то не е идеята каква е. Integer overflow, да кажем, на твой масив е бил 5 елемента, не? Това е идеята. Гаджета трябва да е нещо, което правиш примерно чар масив от 20. Обаче, там, където използваш самия, където присвояваш дадена буква, примерно, взимаш импута от клиента и за номерчето, позицията в твоя чар масив и за това, което присвояваш на там. Номерчето обикновено не е тривиално, не се вижда, т.е. не е нещо, което вие сте дали по принцип на потребителя да може да пипа. Но номерчето е по принцип, да кажем, нека го гледаме през уебе за по-лесно. Представете си просто, че имате една формичка, която динамично вие генерирате и добавяте второ поленце, трето поленце, четвърто поленце. И тези поленца, броя на поленцата е този индекс. И вие първоначално, докато го пишете софтуера, не забелязвате, че това е възможно да е така, ама се случва. Един такъв казус би бил точно когато се обработват някакви протоколни данни. Тип, примерно, JSON формат, протобуф, някакви такива неща, когато вие правите тази имплементация, ако кажете, тук трябва да дойде един масив, ама аз не знам с какъв брой елементи е. И броя на елементите е това число, което аз мога да контролирам. И другото е вече данни, които аз съм подал по някакъв начин. По този начин вече аз контролирам индекса и мога да кажа, бе, аз не искам да отида на 5 позиция, аз искам да отида на 201, не. Искам да отида на 101, на 112 и така да потърся къде като сложа адреса на printf, ще ми принтне нещо, разбирате? Там е подхода, натискаш бутончета, натискаш го докато изреве. Така, някакви въпроси за Return Oriented Programming? Окей, днес ще си говорим за C++. И вчера, като тръгнах да подготвям презентацията, ми стана много приятно да видя, че имам бая книжки в тая посока, които да ми помогнат. Които явно даже се надяваме. Така. Първо, C++ Coding Standard. Показах ви подобна книжка за C. Това е, мисля, че са към 500 странички, а там съм написал 427 странички, с рецептички за проблеми. След малко ще ви покажа реално table of contents на тази книга, но изключително важна книга, ако искате да пишете сигурен C++ код. Как се ползва тази книга, така както и другата, реално трябва да имате някакъв проблем, който се опитвате да решите. В table of contents да видите, че има решение от там. И въобще копипейст с промяна на имената. Защо? Защото това е естествен код. Гарантира сигурност на вашия код. Проблема на тая книга е, че този код, въпреки че естествен и е сигурен, трябва да знаете, че сигурността е на голям враг на перформанс.
Съответно, много често вие трябва да помислите внимателно как да твикнете този код, така че хем да остане сигурен, хем да изкарате някакъв по-добър перформанс от целия резултат. Това е едната книжка. Втората книжка е Safe C++. Тази е доста по-кратка. 117 книжки, аз реда. Странички. Тъничка е, наистина много тъничка. Препоръчвам тая да я прочетете. Докато другата е доста дълга за четене, много от случаите просто ще пропуснете една-две глави от нея. Тая просто се заслужава да я отделите една вечер, да я прочетете и да се запознаете с нещата, които са ви възможни да направите по-секюр в C++. Така, за какво ще говорим? Това реално е част от Table of Contents на точно тази книжка. Така, защо ще ви говоря за тия неща? Защото ако трябва да направим лекции за всички проблеми и решения, които има в C++, ще трябва да направим, може би, едно 30-40 лекции само за това нещо. Просто много гаден език. И тая книжка помага просто отгоре-отгоре да изчистим най-основните проблеми, които правят хората като грешки. Повечето хора, като почват да учат C++, хващат книгата на Бърни и казват, окей, айде се на Бьорни там. Прочитат я и казват, аз знам C++, не знам как се дефинира клас, мога да си ползвам методите, тук всичко 6. И от тук нататък, като ги сложат в един по-голям проект, който вече е готов, се оказва, че много от тия неща не се усещат как работят. C++ кода е, т.е. софтуера, който е писан на C++, е може би софтуера с най-много memory leakове в света. Аз лично имам много малко опит с C++, в общи най-големия ми опит е с пачване на MySQL и писане на модули за MySQL. Обаче, наистина там са най-интересните тъпи бъгове. Така. Преди да продължим, първото нещо, което ви учат, когато почват да ви преподават C++, е, че C++ не е C. Да, може да ползвате C вътре в C++ до някъде. Обаче, по принцип, не трябва да ги мешате двете неща. Един от най-добрите примери за това как се мешат двете неща, отново MySQL. Това е невероятен пример за как не трябва да правим нещата, а то някак си работи. Аз много обичам да казвам, че MySQL е PHP-то на базите данни. Така, следващото нещо, за което предния път зачекнахме е, че C++ няма garbage collection, не баш. Ще разберем още повече в тази насока. Manage C++ е една библиотека, която доста често се ползва там, където трябва перформанс на garbage колектора. Реално се оверрайтват new и delete методите, като имате вече gets a new и gets a delete новите методи. Така, второто нещо е на boem garbage collector. Реално Manage C++ е boem garbage collector. Boem garbage collector се ползва и в Java виртуалната машина, в Python се ползва boem, мисля, че и в Ruby се ползва същия алгоритъм. Така, тук се написва по едно нещо и за двата само. Precise и conservative garbage collection. Каква е разликата между двете неща и защо ви обяснявам? Значи, първо, консерватив е начин, по който всеки път в един момент от времето програмата се спира, stop the world approach се нарича, спира се програмата, проверяват се абсолютно всички референции към съответните поинтери и се, за всички памети, които не се референсват в момента вече от нищо, се освобождава тази памет. Така, това обаче е бавно. Първо спира целият апликейшън, за демони не е много готвим, представете си телефония и по едно време не, софтуера влог телефона ви спира и ви казваш, чакай малко, аз тази garbage collection, някакси не се получава така много добре. Точно за това, това не е апроча, който повечето хора използват. Алгоритъмът е този, но не е консерватив имплементация. Има едно нещо, което се нарича precise garbage collection. Идеята на това нещо е за всеки един определен тип данни, ние да гледаме кога вече излизаме от скопа му, излизаме от вече той не референсва абсолютно нищо, имаме референс каунтър към всеки един обект. И в момента
в който излизаме от сейфтито на съответния обект, който имаме, казваме окей, дропваме тая памет. Повече тя не се ползва. Готиното е, че е изключително бързо и се прави постоянно, няма нужда да спирате програмата. Има малко overhead, защото прави референс каунтинг съответно на обектите ви. Обаче все пак знаете, нали, кой го е ползвал, нали, докъде сте стигнали с това. Проблема на представя се, че има някой, нали, когато решите да се направите много добър C++ програмист и да изложите и компилатори, колегите C++ програмисти, се оказва така, че гарбидж колектора не може да си колекне. Тоест, той си мисли, че вече никой не държи референс към съответния обект. Обаче се оказва, че вие сте направили някакво наследяване на съответния обект, което не се е отразило по правилния начин на вашия обект и нямате референс каунт към него и освобождавате тази памет. Сега, що ви обяснявам тия неща? Защото тези двата гарбидж колектора реално се ползват. Боян пише този гарбидж колектор в Xerox, после в HGI си го продължава, в HP го продължава, в момента това е изцяло на отделен сайт, на това има 4 сайта на сайта си, кои са били предните. Много големи софтуери ползват това нещо. MHC++ е същото, като идеята тук е, че това доближава много open source компилаторите до Visual Studio-то на Microsoft. Съответно и там имате възможност да си пишете, да използвате директно built-in garbage collector. Тоест, Microsoft-то със сигурност има built-in garbage collector, който използва подобен на BOEM алгоритъм. Така, защо ги разказвам тия неща? Защото проблемът е, че когато ще се направите много умни с унаследяване, оверрайдване на някакви оператори, в вашите класове, се оказва, че можете без да искате да оверрайтнете класа, който се използва за унаследяване на този обект и да изгубите референс каунтъра. И съответно, като изгубите референс каунтъра за този обект, garbage колектора да го изчисти и следващия път, когато аксесните този обект, реално да дадете segmentation fault. Така, това е абсолютно същото го има и с Smart Pointer, Auto Pointer и Unique Pointer, за което ще говоря малко по-нататък. Някакви въпроси тук? Добре. Така, Index Out of Bounds. Абсолютно същото нещо го имахме в C, и това е просто off by one, но в случая на на C++ имаме малко по-кофти ситуация. Сега ще обясня защо. Тук е така, виждаме, дефинирали сме си някакви масивчета и в един момент имаме статичен масив. В другия момент правим динамичен масив, който го правим от тайното лапо слое. В третия момент сме решили, няма да правим тия глупости, където сме ги направили, научили сме се на C++, ще ползваме вектори. Всичко изглежда много добре. Така, има случаи, в които вие ще решите да направите в тая книжка, тук е така, защото съм извадил коя беше рецептата, извинете, ще се поправя като и да кача презентацията. По принцип, C++ препоръчва да си оверлоудвате оператора за създаването на масива. И когато го оверлоудвате, да проверявате дали индекса, в който, който вие подавате, и тук е така, този индекс, е в рейнджа на вашия масив. Вие сте създали този масив от 20 такива елемента. Важното тук е вие да знаете, че е 20. Съответно, можете това да направите, когато създавате такъв елемент в конструктора, още в конструктора му, като записвате, просто какъв му е сайза по принцип. Отделно от това, че сте се създали съответно динамичния масив. След това обаче, всеки път, когато аксесвате този масив, е важно да проверите дали този индекс е в този рейндж от 0 до 20. В случая от 0 до 19. И така. За да не се е получил опайма. Проблемът с C++ идва от начинът, по който се локира памет.
в C++ и идва от там, че първо в C може да локирате с malloc. Тъпото е, че в C++ може също да локирате с malloc. Ако сте локирали една памет с malloc, знаете, че тя трябва да се освободи с free. Но не баш. Защо? Защото вие може да локирате някаква памет с malloc. След това да се направите на изключително умни, да си направите един обект, то обект да го направите точния сайз, който е тази памет, да го шипнете в тази памет и след това да вземете пълнител от тази памет в началото и вече имате абсолютно същия обект. Проблема тук е, че някой може да реши сега да го изтрие този обект с delete. Проблема е, че тази памет не е заделена с delete и реално тук вече не е много ясно какво ще се случи. Тоест, зависи от това с какъв компилатор сте компилирали този C++ код, да знаете какво точно ще се случи. Няма да нарека баш undefined behavior, защото е описано в книгите, но си е почти там. И такива магии някой като реши да прави, особено ето давам ви пример с MySQL, където creation handler-а първоначално е писан на C. След това се реши да пренаписват по-голяма част от application на C++ и просто са инклуднали голяма част от кода, който е бил на C, вътре в MySQL. Почваме да си пренаписват някакви неща, обаче някакви неща са станали на C. И когато някой реши да направи нещо, бе, на мен ми трябва нещо от C-то, аз ще го обърна в обект на C++, това пък вече става много интересна ситуация. Направили сте се структура в C и той превръща структура на C в обект в C++, което е напълно валиден начин да го направите. Това не означава, че трябва да го правите. Това е извращение, което после ще охапа по гъза един момент от времето. Сега, овърлоудването на оператора за масива е проблемен, от гледна точка на това, че той интродюсва още чекове, още код, който се изпълнява всеки път, когато вие аксесвате този масив. Което, това е някакво супер хот място в програмата, не е много окей. Не. Точно затова пак книжката препоръчва, ако това наистина ви е някакво хот място, да използвате вектор. С идеята ни, че вектора вече ще ви бъде вашия динамичен масив от обекти и вие ще използвате сейф стандартни функции, за да се проверява големината на този вектор. Така, проблемите с векторите, те са много готини, динамично локирани масиви за вас. Не може да ги гледаме как динамично локирани масиви в текущия контекст. Проблема е, че в момента те обикновено се локират с някакъв размер, статичен размер първоначално. Тоест, вие дори един обект да слагате вътре, този вектор не е за един обект, той е направен за минимум, примерно от 16 такива обекта. И вторият проблем е, че след като се локира този вектор, ако вие добавите още стойности в този вектор, обаче минете примерно този лимит от 16, това, което се случва е, че се локира на ново нов вектор, копира се всичко от първите 16 и се слага вече 17-то нещо, което вие сте сложили. Което е много готино, обаче ако вие държите поинтер към този вектор вече, вие поинтерате към невалидна памет. И колкото и да е готино, не виждате какви напълно стандартни неща в езика се обръщат в опасни за вас неща в вашия код. Тук е нещо въпрос за векторите, защото там е non-trivial, обикновено. Повечето бяхте учили C++. Да. Също итераторите се инвалидират, когато са изредили вектора. Да. Абсолютно всичко, към което той е сочил, изчезва. То нямаш адреси към първоначалната структура, защото имаш изцяло нов вектор. Стария се освобождава. Кофто е, че не мога да го усетиш веднага. Не трябва да проверява всеки път, когато ползва вектор. Имаш разновидност на молокър или нещо, когато ще ти вземе памет, когато продължава памет, когато вече имаш, когато беше сайсен вектор. Когато си взел 20 памет, ти вземеш от 20, също ти вземе следващия от 20. Значи в C е реалог, в C++ обаче мисля, че това е динамично. Не знам. Така, значи, това, което казва книжката, опитайте се да не използвате статични или динамично локирани масиви от каквото и да е. Няма значение от данните, които искате да използвате. Най-добре е да използвате някакъв темплейт и с този темплейт да си направите някакъв вектор от нещата.
внимавайте с използването, тук те казват не използвайте, внимавайте с използването. Ако сте алокирали някакъв обект с new, то трябва да го изтрите с delete. Обаче проблема е, че когато говорим за масиви, не правите new с квадратни скобички и после трябва да го изтрирате с delete с квадратни скобички. Проблема е, че повечето хора, тъй като работят с нормални променливи класове, те се алокират с квадратните скоби, обаче фриват с delete без квадратните скоби. Проблема на това нещо е, че понякога delete без квадратните скоби, ако не бъде детекнат правилно от компилатора по време на компилация, не всичко се компилира и той стига първият обект от съответното нещо, но останете обекти от масива са си там. Тоест може да не фейлне, което е изненадващ факт, който се случва. Така, когато работите с вектори, Safe C++ книжката има една готина имплементация, така както Secure Coding, Secure Programming за C++ имаше библиотека с Safe функции, така и тази книга интродюсва Safe функции. Дори да не прочетете книгата, просто намерете кода за тая книжка и ще го сведете и разгледайте кода само. Поне това направете и ще може да видите доста сейф функции, които са направени там с много чекове. Сега, пак казвам, те са много хубави функции, обаче това го сложите на много ход място на вашия софтуер. Неща, които се изпълняват стотици хиляди пъти в вашия код, може би трябва да проверите дали това не ви хитва драстично перформанс. Така, за големи, многомерни масиви имате тази SCPP matrix функция обекта, с който можете да си направите сигурен достъп до всеки един елемент и да гарантирате проверката, че работите в съответния масив. Сега, тия out-of-bounds чекове могат да изглеждат много тривиално нещо и да кажете, абе това може някога да го пропусна, може някога да не го пропусна. Тя ви каже, че нещата, които бяха свързани с Spectre и Meltdown експлойтите януари месец, принудиха кърнел девелоперите на Linux кърнела и на FreeBSD кърнела реално да измислят собствени чекове за дали индексите, които се използват с техните масиви, са в границите на съответния масив. И това трябва да се направи в кърнелите на тези операционни системи. Не, някакси, щом те го правят, може би е важно и вие да го правите. Независимо от перформанс проблемите, които може да усетите. Така, следващото нещо е някакви въпроси тук за out of bounds. В общи ли, off by one, идеята е да преборим начинът на проблемите, които се случват при работа с масиви. Така. Следващото нещо е работа с поинтери. Тук в общи ли, може би ще бъде по-лесно с показалката. Идеята в принцип е много проста. Правим си един вектор от интегери тук и бутаме в него 10 елемента. След това взимаме поинтера към третия елемент от този масив. Не така. До тук изглежда всичко тривиално. След това изпечатваме текущата стойност на този поинтер, адреса му, т.е. стоеността от нашия масив, адреса на този поинтер, след това изписваме само, че ще добавим още елементи и му казваме окей, добре, сега добави още 10 елемента и разпечатай отново същата информация, където преди малко си се разпечатва. Резултата обаче изненадващо не е това, което очакваме. Пак е елемент 3 и в двата случая. Разликата е, че в един случай е един адрес, в другия случай е друг адрес. Това е що се случва? Какво? Така, точно това, което ви казах преди малко. И проблема е, че тук някой решил да се направи на много момент да използва поинтери, което в много случаи е много добра идея да изгледа точно на перформанс.
Обаче, ако не внимавате PowerPoint-а на къде се очи, се оказва, че може много бързо да загубите. Айде. Да не мисля, че батерийка.